Тренировъчната програма без съмнение от критично значение, когато търсим по-добри спортни резултати. И повечето хора осъзнават това. Опитът и наблюденията ми в сферата на фитнес индустрията през последните години потвърждава това. Със съжаление обаче далеч, че по-малко хора обръщат внимание на нещо друго, без което дори най-добрата тренировъчна програма би дала само минимални и посредствени резултати. Да, става дума за възстановяването. Само при пълно възстановяване тялото ни има възможност да се адаптира към тренировъчното натоварване, на което го поставяме. Затова, ако търсите по-добри резултати от тренировките си, независимо дали те се изразяват в повече мускулна маса, повече сила, повече бързина или друго, останете с мен и в следващите минутки ще ви споделя всичко най-важно, което трябва да знаете, за да се възстановявате като шампиони. Нека започнем от самото начало и да си отговорим на въпроса какво представлява възстановяването. Думичката възстановяване в голяма степен говори сама за себе си, но на практика крие зад себе си сериозна комплексност. Бишъп и екип определят възстановяването като способността да се възпроизведе или задмине определена производителност или определено постижение в дадена активност между два отделни времеви момента. За да стане по-ясно, нека задълбаем мъничко. В научната литература възстановяването се дели на три основни типа – моментно, краткосрочно и тренировъчно. Няма да разглеждаме всички в детайли, но простичко обяснено, пример за моментно възстановяване е това между повторенията по време на изпълнение на тренировъчна серия на дадено упражнение. Според дефиницията на Бишъп, моментното възстановяване е успешно тогава, когато имаме способността да извършим цяло повторение или няколко поредни такива. Докато моментното възстановяване се случва между отделните повторения, то краткосрочното възстановяване се проявява между изпълнението на две отделни тренировъчни серии. Ако пък тренировките са, например, под формата на спринтове, то този тип възстановяване се случва между два отделни спринта. Тук възстановяването се смята за успешно, когато имаме възможността да повторим предишната серия. Ако в серия 1 сме вдигнали 100 кг 5 пъти, а в серия 2 сме успяли да ги вдигнем само 3 пъти, то по дефиниция времето не е било достатъчно за пълно възстановяване. И на трето място е тренировъчното възстановяване, на което се обръща най-голямо внимание от повечето трениращи. Тренировъчното възстановяване е възстановяването между две отделни тренировки, независимо дали тези две тренировки са били в отделни дни или през няколко часа. Подобно краткосрочното, тренировъчното възстановяване може да се смята за успешно, ако в тренировка 2 на конкретно упражнение може да се изпълнят същия брой повторения, със същата тежест и с еднакво усилие, както по време на тренировка 1. Например, ако в понеделник направите 5 серии клек с 100 кг и на всичките 5 серии успеете да направите 5 повторения, но в сряда може да направите по-малко повторения със същата тежест, например 5-5-4-3-2, то по дефиниция не сте възстановени. И стигаме до втория важен въпрос, на който трябва да си отговорим. Защо е важно да се възстановяваме добре? И колкото елементарен да ви се струва отговор на този въпрос, малко хора се замислят върху него. Дори най-добрата тренировъчна програма, ако приемем, че такава съществува, е обречена на провал, ако при структурирането или по времето на нейното времетраене не е взета под внимание способността на трениращия да се възстановява от натоварването. Спомнете си дефиницията, която ви споделих в началото. Човек е възстановен тогава, когато има възможността или да постигне същата си предишна тренировъчна производителност, или да я задмине. Само тогава може да има прогрес в дългосрочен план. Ако по програма трябва да изпълните 5 повторения с тежест 100 кг, но успеете да направите само 3 повторения с 100 кг или дори по-малко, поради това, че предишните ви тренировки са били толкова смазващи и не сте успяли да се възстановите добре. И ако това се случва седмица след седмица, тренировка след тренировка, това няма как да се нарече прогрес. Напълно логично, нали? В основата на тренировъчното възстановяване стои моделът фитнес умора, който е създаден преди повече от 40 години от Банистър и екип. Според този модел, всяка една тренировка води до два физиологични отговора от страна на организма. Един положителен и един отрицателен. Положителният се нарича фитнес и представлява, например, повишаване на мускулната маса или някакви неврологични адаптации. Отрицателният отговор се нарича умора, която замаскира положителните адаптации на фитнеса и реално те стават скрити. И тъй като по правило умората винаги се натрупва по-бързо и в по-голяма степен от фитнеса, положителните адаптации остават скрити. Целта на възстановяването е да разсее и намали количеството натрупана умора, за да може фитнесът да излезе на бял свят и трениращият да се възползва от него в следващите му тренировки. Ако не се възстановявате достатъчно, то фитнесът, който натрупвате, винаги ще остава замаскиран от натрупаната умора.
Това ни води до следващия важен въпрос. Какво се случва, когато тренираме невъзстановени? И отговорът зависи според това колко дълго се случва това. В краткосрочен план се наблюдава лек спад в производителността. В началото успявате да изпълнявате стриктно всички повторения, но пък влагате повече усилия в сравнение с предишни тренировки. С натрупването на умората във времето започвате да пропускате по едно-две повторения на някои упражнения. Чувствате се отпаднали и сутрин се събуждате малко по-трудно. И докато малко умора не е голям проблем и не влияе кой знае колко върху тренировъчната производителност, проблемът на умората е, че тя се натрупва. И колкото повече се натрупва, толкова повече започва да страдат и тренировките. Когато тренираме невъзстановени за дълго време и особено ако натрупването на умората не се дозира правилно, в един момент лекото претоварване започва да се превръща в претрениране. Леката умора преминава в сериозна отпадналост. Вече не просто влагате повече усилия в изпълнението на упражненията, а трябва значително да намалите използваните тежести, за да може да изпълните същия брой повторения и серии. Започват да болят мускули и стави, настъпва сериозна промяна в поведението и се стига, например, до апатия и депресия. Значително се нарушава качеството на съня, срива се имунната система, рискът от контузия нараства значително и още куп други гадни работи. И макар да се стигне до претрениране, съвсем не е лесна задача и човек да трябва да се постарае наистина, ама наистина много, за да се случи, то все пак претренирането не е мит. Ясно, да се възстановяваме е важно, за да можем да прогресираме. Как обаче да разберем дали се възстановяваме или не? В голяма степен вече отговорихме на този въпрос и вероятно вече ви е ясно. Най-важен маркер си остава тренировъчната производителност. Ако не успявате да тренирате със същия обем, интензивност или честота, ако резултатите лека по лека спадат в продължение на повече от 1-2 седмици, то по дефиниция не се възстановявате достатъчно добре. Ако редовно имате мускулна треска, продължаваща с дни след тренировката, ако силата и енергийните нива спадат, обаждат се стари контузии и отивате да тренирате на сила вместо както преди с желание, значи възстановяването куца. Има и някои други по-специфични здравословни маркери, които могат също да бъдат ориентир. Високи нива на кортизол, например, или пък намалени нива на тестостерон при мъжете, повишени маркери на възпалителните процеси също. През последните години някои теории подкрепят и променливостта на пулса в покой като потенциален ориентир за възстановяването, но това е друга дълга тема. Не на последно място, зачестяване на контузиите също може да е маркер на лошо възстановяване, макар че контузия може да се случи в следствие на лоша техника на изпълнение, а понякога и от откровена глупост, проявена от страна на трениращия. И може би най-важният въпрос – как да подобрим и оптимизираме възстановяването от тренировките си? Тренировъчното възстановяване зависи от наистина много фактори, няма да успеем да засегнем абсолютно всеки детайл, но нека разгледаме някои от най-важните. За да може да възстанови всички изчерпани ресурси, съвсем нормално на тялото ще му трябват и достатъчно хранителни вещества. Една от най-честите причини за лошо възстановяване е лошото хранене. На първо място от съществено значение е количеството храна. Чисто и просто на организма му трябва достатъчно енергия. Препоръчително е да сте поне в калориен баланс, а за оптимално възстановяване още по-добре в лек калориен излишък. В калориен дефицит, особено продължителен такъв, възстановяването никога не може да бъде оптимално, освен в много специфични ситуации. Освен количеството храна, от съществено значение е и качеството, като под качество визирам нейния състав. Протеинът е от критично значение. Гледайте да си набавяте поне 1,6 грама на телесен килограм. За по-сигурно не пречи да увеличите и до 2 грама на килограм. Тоест, ако тежите 80 кг, между 130 и 160 грама протеин на ден би следвало да са достатъчни в повечето случаи. Не пренебрегвайте обаче въглехидратите и мазнините. Въглехидратите помагат за презареждането на гликогена, който служи като източник на енергия по време на тренировките, особено високоинтензивните такива. Мазнините, освен за редица други неща, са от критично значение за хормоналния баланс. Количеството въглехидрати и мазнини могат да зависят от редица фактори, всички силни и индивидуални, но като ориентир се опитайте около 30-40% от калориите за деня да идват от въглехидрати и 30-40% от мазнини. И разбира се, не забравяйте витамините, минералите, омега-3 масите, киселини и фибрите. Хапвайте повече плодове и зеленчуци. Сънят е важен и от количествен и от качествен характер. Доказвано е многократно, че по-малкото от необходимото сън влошава значително възстановяването и спортните резултати. Колко точно трябва да се спи също е много индивидуално, но като ориентир минимумът следва да е около 6 часа, а оптималното време за повечето хора ще е около 7-8 часа, при някои дори и повече. Ако искате да научите всичко най-важно за съня, препоръчвам ви да изгледате това наше видео.
Когато говорим за стрес и тренировъчно възстановяване, повечето хора обръщат внимание само на стрес от самите тренировки. Пропуска се обаче нещо важно, а именно, че стресът, на който е подложен организмът, може да бъде от различен характер. В една публикация на Иан Джефрис обръща внимание на това, че стресът не е само от физически характер, а също така и от психологически, емоционален и всички те имат роля във възстановяването. Изследването на Матио Штулц, Колейманен и екип ясно демонстрира колко пагубен може да бъде стрес. Две групи хора са подложени на една и съща, доста тежка тренировка. Основната разлика е, че едната група е подложена на високи нива на психически и емоционален стрес в ежедневието си, а другата група не. Докато групата с ниски нива на стрес успява да се възстанови за 48 часа, на тази с високи нива на стрес им отнемат 96 часа. Изводите може да си направите сами. Някои хранителни добавки също могат да бъдат много добър помощник във възстановяването, но при тях важи правилото, че се от полза най-вече ако успяват да запълнят някаква липса в храненето или да ви набавят нещо в количество, което е много трудно постижимо само чрез храна. Най-пряко и практическо значимо влияние върху възстановяването между тренировките имат добавките протеин на прах, аминокиселини, витамини и минерали, омега-3 масни киселини, креатин и въглехидрати на прах, като разбира се изборът им е силно зависим от индивидуалния случай. Всеки организъм може да поддържа определено темпо на възстановяване. Колкото и усилия да полагате да се храните добре, да спите достатъчно, каквито и добавки да приемате и да не се поддавате на стреса в ежедневието си, понякога всичко това просто не е достатъчно. Ако сте изпипали всички фактори в ежедневието си, които влияят върху възстановяването, но въпреки това то не е на достатъчно добро ниво, значи е време да преразгледате тренировъчната си програма. Тук трудно мога да ви дам съвети без контекст, но като по-обща препоръка, първото нещо, което може да опитате, е да намалите с малко общия седмичен брой серии или повторения на мускулна група. Може би общият седмичен тренировъчен обем е окей, но разпределен не е балансирано. Опитайте да разпределите по-равно броя серии на тренировка, както и да оставяте достатъчно време за възстановяване между всеки две тренировки за мускулна група. Също избягвайте честото трениране до отказ в тренировките с тежести и си оставяйте по няколко повторения в резерва. За съжаление няма как да ви дам точна схема, тъй като възстановяването, както вече научихте, е силно индивидуално и всеки ще се нуждае, ако не от коренно различен, то от малко по-различен подход. И един често задаван въпрос по отношение възстановяването е: помага ли приемът на въглехидрати след тренировката? Отговорът може да ви изненада. За да го научите, препоръчвам ви да изгледате това наше видео. Не забравяйте да се отбиете на нашия уебсайт bb-team.org, а докато сте там разгледайте и услугите, чрез които можем да ви бъдем от полза. Благодарим също и на нашите партньори за възможността да снемем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. До скоро!